Пичове, как влизате тук, бе? Дано не ви изяда прасетата. Тук винаги, като влезем в селка, трейдем сел, винаги им взимаме камбаната. Само, че май ми трябва такова. Май ми трябва стоунче да си направя камбана. На Слави би му отивало според мен да бъде убиец на титани. Не знам за вас. Представете си. Леви и Слави. Ма той си е почти същото име. Слави е нацепен. Слави е нацепен на бакук. Така, тия прасета ги пада, че не знам кога няма да ги взема, да ги взема. Просто предложих на глич утре да... Реално почнах да си чифтосвам прасетата. Защото трябва да си направя ферма. И оттам целият чат обяснява как трябва да ги чифтосвам с някакви хора. Приложения. Сайтове. Услугите на Крис. Крис, намери ми чифтосване. Обяви. На chrischифтосването.com. Може и славове да сложи. Искам да има дупки. В смисъл, аз знам, че мога да сложа славове. Нарочно искам да има дупки, за да има вентилация. Като си пръдна да ми е спокойно. Кой ми позволи да говоря глупости, братле? Самурай без меч е като самурай с меч, обаче дето няма меч. Това ми е първото влизане в мините на този сървър и нямам търпение да умра като нещо умряло. Ако те питна, ще те шибна. Стреляй! Какво е стреляй? Темата за рисуване. Неща станах много смел. Макар че аз вече съм бог, бе! Аз съм фул айран, бе! Какво ме е страх, мене? Аз съм фул айран, аз съм бога на... Иван и Пенка са тук, правят си компания. Компания! Сеща се, защото Иван е кон... Си правят компания. Моля ви, гледайте ми контента все още. Това е като си в 9:58 пред кафенето и то, дето трябва да отвори в 10, те гледа през витрината, защото още не е станал 10 и си пие кафенцето пред тебе. Какво исках да направя с това? Исках да направя нещо с това. Какво исках да направя с това? Какво исках да направя с това? Защо? Факли? Рали, отивам да търся сняг, защото с сняг ще мога да намеря... сняг. И ще мога да си направя от тези снежните човеци, които... има ли как да си направя? Не, няма как да си направя сняг такова... без да трябва. Или не, в смисъл без да съм го направил. Аз съм имал още един кон, омг! Сега ще си правят бебета. Как си правят бебета, конете? Чат, правил в Майнкрафт, винаги копайте право надолу. What up, dude? Моля се тумкат. Искам още акселота ли, за да мога да ги размножавам. Айде думкайте се. Айде дум. Абе, няма да ги притесняваш, че в момента ги думкам. В смисъл, ги карам да се... Има разлика. Мен виждал ли сме в Джамбо? Трябваше да избера между това да си подреждам ковчега или това да има видео за събота. Между другото, любимото ми нещо в Майнкрафт е да строя. Не приемам гости, така Мишо и Глич като дойдат без да са канени. Макар че те не идват без да са канени, има значение. Не ми пипай нещата, бе! Не ми докосвай нещата! Какво означава тъбаха? Тирбушон на хлебарка. Емоционално. Тип влиза... Сега не мога изляза, нали? And in this moment he knew. He fucked up. Това, братленце, виж сега, ще ти кажа така. Напусни. Моля те, избутам да си ходиш. Айде, приключи. Не се качвай нагоре, шало! Това е като, братле, чувствам се, все едно Мишо и Глич са в нас. И вече е 5 сутринта и на мене ми се спи на буклук, а те искат да цъкаме Меджик. Аре, хуй си. Това беше шега. Аз много обичам да играем игри заедно и да се забавляваме. Яко е по средата. Ми ще трябва да приключим стрима за днес.